Хайде снимка за спомен. Пак? Гледахме. Валя, Вече. Дали да изпрати? много гледайте. Още. Гледайте към бат. Гледайте към мен. Дали към батката. Браво. Много ти слушни, бе. Скъпи баби и дядовци и майки, добре дошли! Тук сме, за да покажем на всички, които не знаят, че да бъдеш дядо или баба е нещо прекрасно. Да имаш внуче е едно малко чудо. Защото точно когато човек започне да мисли, че най-хубавото от живота е останало назад, в младостта, там напред има само грижи и старост, нерадост. Изведнъж вземе, че му се случи чудо, случка, внуче. Внучето е най-чистата радост, освободена от изнервящата отговорност на родителството. Със сигурност сте стояли и сте се радвали на спящото дете. Представили сте си и как то става голям и добър човек. И ако даде Господ, вие пак сте край него и пак му се радвате, макар вече пригърбени и с бастунче. С тази надежда и старостта не плаши. А до тогава, дори в грижите има радост и всеки бял косъм си струва. Защото при внуците човек знае, че трябва да се радва на всеки миг. Че те внуците никога повече няма да бъдат същите, тихо, че мигът отминава. И защото човек знае, че когато внучето го прегърне, това е чиста проба любов. За това сме се събрали днес, да хванем мига с вашите внуци, да си покажем взаимната обич, с две думи да се порадваме на живота. Детето е слънцето, звездичката на баба, чедото, рожбата, надеждата, че ще я има и след време, защото там, някъде, върху прекрасното детско лице, тя е открила част от себе си, в усмивката, в чипото носле, закачливия поглед в света на косите. На вас, баби и дядовци, пожелавам здраве и сили, дом, пълен с внуци и правнуци, с весел детски смях и глъч. Бъдете живи и здрави, приятно гледане! И Васко, застанете отпред. Вие откривате. Тихо. Ама не така сериозно. Силно. Добре. Добре дошла на всяка баба. На весела Елизабета. Така, и няма почва. И няма нужда да умуваме, ще трябва и да потанцуваме. Но имаме и друго намерение за вашето добро настроение. Ще се погрижим, като ви покажем, по-точно като ви разкажем. Какво ли може да се случи, когато са заедно баба и внуче? И кой повече се забавлява, внучето или пък баба? И за уния бабени неволи, с които толкова се говори. И колко баба се старае, а по внучето се знае. И безбели как не минава, но баба винаги прощава. Защото много се обича нейното извато внуче. Браво! Is
Баба каза, че не я обичам, защото не я слушам. Тя не знае колко много я обичам. Тя не знае колко мъчно е слушането. Тази Зара ме прати да купя Магданос. Аз ти исках парите в ръчичката си, а те паднали. Като се върнах, баба извика: косата ми побеля от теб. Аз казах: не ти е побеляла косата от мен, бабенце. А цъфня като вишнията на двора. Нали казах, че вишнията цъфнала, защото слънцето я обичам. И ти цъфна, защото аз те обичам. Ох, бабенце, да знаеш колко ти прилича бялата коса. Аз вече ще казвам хубави неща на баба и на всички хора ще казвам хубави неща. Дарика. Силно. Мама каза, че баба била някога мъничка и тя не можела да се облече самичка. Отзад и плели пситка, а роклята й била мъничка. Отивала на училище с тетрадка и писалка. Оле-лея, колко ми е смешно тази баба стара, дето с очилата гледа, мармори се кара, с къса рокля и тетрадка. Бабо мила, бабо сладка. Силничко, нека се застани отпред. Застаняйте. Айде. Скъпа моя баба. Скъпа моя бабо. Мила. Мила и добричка. Сама. Айде самичко. Дай да ти покажеш сладката бялата косичка. Дай да покажеш бялата косичка. Айде, ти го знаеш. Смело, ти го знаеш. Айде. Искаш ли после да покажеш? Айде, браво! После тя, Пак е мила, те ще питам аз, но да си остане нещо от нас. Бабичко, мила моя бабичко, искам ти мен да кажеш бабичко. Бабичко, мила моя бабичко, искам ти мен да кажеш бабичко. Истина ли пак е миличка, като мен била си мъничка. Бабичко, мила моя бабичко, искам ти мен да кажеш бабичко. Истина ли пак е като мен, с кукли си играла по цял ден. Бабичко, мила моя бабичко, искам ти мен да кажеш бабичко. Бабичко, мила моя бабичко, искам ти мен да кажеш бабичко. Истина ли ти отиваше, както мене на училище? Бабичко, мила моя бабичко, искам ти мен да кажеш бабичко. Баба и внуче, баба внучето приспива и му пее ясен ливо. Нанка и внуче, слънчо дойде, из горицата те води, там играй ти колко щеш, мило тъй ще порастеш. Баба клюма, клюма пя, после сладичко заспа. Внучето се понавикна и на баба песен викна. Нанка и бабо, слънчо дойде, из горицата те води, там играй ти колко щеш. Баба, тъй ще порастеш. Нанка и бабо в топла стая, аз навън ще поиграя. Става я ся, едно тайночек мъже, кария тъничко въже, а слънце грейне ли тогава се игра въжето вади. Скок по скок, скок по скок,
по-висок. Моите кожени сандали цял ден скачат като хали. Пита, ако щеш кълвача, няма кой да ми надскача. Баба иска на опита, на лъжето се съплита. С обувките си тежки тя направи 9 грешки и накрая забеля и щупи своите очила. Мила бабо, този скок ще ти служи за урок. Сяда велка да закуси се, гледа и се муси на изколичце, изкопалено яйце. Баба смяна, чупва яйчица, циган. Скок, така. Велка се чумери. Велка се чумери, пак велка блъска толка. Може да ми стане лошо това яйце по кошка. Искам да ми си прехврем нея, да ми се бъдем баба. Сяда, става, готвим. Вие не признава, що загледам на дете пред очите и расте. Браво! Едно бабино момче не знае какво е бърдуче. То знае какво е термос, хладилник, телевизор, робот, ракета. Ами че тия неща ги знаят всички момичета и момчета. Но и донес не успя да научат какво е бърдуч и пък колкото могат да си помнят, то не знае какво е сон. Как да научи какво е бърдуч и колко сладко от него вода се научи. Милото бабино научи, бабите го научи. И да направя даже пахва за баба, аз съм най-добре. Листилката си пак изтъпах, а баба взе, че изпрах. Че ние изчупих, беше стара, но вкъщи всеки ми се кара. Само баба ме разбра, не се ми хапнала от хляба и нички ще ме моли баба. Само от нея ям скоро и да си мирувам вкъщи, пак батко ми ще се намръщи. Аз съм най-добра за баба. Хайде да излезе Станиславка. Ела, Станислава. Станиславка, ето и дали. Шънска и без. Шънска и дали за бабата.